България сутрин продължава с още една много важна тема. Собственици на ресторанти и фитнеси настояват ДДС от 9% да остане като постоянна мярка, както е в повечето европейски страни. Има ли възможност това да се случи и какви действия ще предприемат, ако мярката не остане постоянна? Питаме сега Ричард Алибегов, председател на Българската асоциация на заведенията. Добро утро! Добро утро! И да обясним сега, искате мярката да остане за дълъг период от време или за някакви месеци за следващата година? Това, което в момента искаме всъщност, е с продължаване на бюджета 22 година, който ще влезе в 23-та, очевидно същия, да се до съставяне на кабинет, да се продължи и нашата мярка, защото тази мярка е единствената, която има срок, който изтича. На 31 декември. На 31 декември. Да. Съдейки по политиците, по техните изказвания, че всички мерки за бизнеса и помощи от бюджет 22 трябва да продължат в 23, приемаме, че това е една от тези мерки, която ще продължи. Това не става, за съжаление, автоматично с прехвърляне на бюджета, а трябва в приходни и заключителни разпоредби да се впише вътре, че срока от 31 декември се премества до който ще бъде срока на бюджета, всъщност до съставяне на кабинет. И когато вече имаме редовен кабинет, тогава ние като асоциации, браншови асоциации и през работодателските организации ще внесем мотивирани предложения вече с цифри да покажем защо искаме тази мярка или да остане постоянна, или да се удължи за още една година. Вече ще влезем в диалог с редовен кабинет. Сега на този етап реално служебният кабинет няма как да разпореди каквото и да било. Сега обаче, ако трябва да конкретизирате вие, защо е толкова важно тази мярка, ако не е за по-дълъг срок, то да остане постоянна? Конкретизираме веднага. Първо, хотелиерство и ресторантьорство са един бранш. В хотелиерството от 14 години или вече от 13 години 9% ДДС, 20% стои в пространството за ресторантите. Тук съм извадил една списък от Европейския съюз. Има само 5 страни членки на Европейския съюз, които нямат диференцирана ставка за ресторантьорство, хотелиерство и фитнес. И като ви ги изборя, това са Словакия, Литва, Латвия, Естония и Дания. Виждаме, че това не са от най-развитите страни в Европейския съюз. Тоест всички други дотират туризма и спорта. Всички други страни с намалена ставка. А намалената ставка всъщност е най-добрата дотация, която може да има бизнеса, тъй като вместо да му взимаме на бизнеса и след това чрез помощи, грантове, му връщаме пари обратно, ДДС-то е една ставка, която остава в бизнеса, остава от оборота. Хубаво е да се каже, тъй като хората, нали, изглежда отстрани, 11% остават в бизнеса. 11% не остават в бизнеса. Значи, каква част от тези проценти остават в бизнес? Около 7% някъде отиват в данък печалба директно. Тъй като при по-намаленото ДДС данък печалба се вдига и остават някъде около 4 или 5% трябва да кажем от тези 11 в бизнес. Тези 4-5% обаче са жизнено важни и за двата сектора, за да може да някакси да възстановим финансовите щети от COVID. Връщам обратно. 2020 година, юни месец, беше намалено ДДС-то за фитнеси и ресторанти. И реално ние след това, за 2 години сега, ако вземем 2-годишен период, 8 месеца бяхме тотално затворени, локдауни, които всъщност ДДС-то няма никакво значение. След това бяхме ограничени в работно време, след това бяхме ограничени в капацитет, след това бяхме ограничени в сертификати и реално от тези 2 години се получава някакви 6 месеца, последните 6 месеца, в които ние сме работили спокойно. Реално сме ползвали това ДДС. И сега казвате, бизнесът не е възстановен след пандемията. Естествено, че не. Най-малкото, което е тези 8 месеца локдаун, трябва да бъдат сложени отгоре на тази мярка. Това е най-малкото, което трябва да се случи за 20 лета. Фактически минимум 8 месеца да минимум бъде удължено. Минимум трябва това, защото ние тогава бяхме затворени, а ние тази мярка не сме я ползвали. Друг е въпросът, че трябва да се направят сметки. Ние сме направили и ще представим на редовния кабинет каква е ползата на бюджета от цялата работа. Защото бюджета не е в никакъв случай на загуба. Също така да върна на юни месец 2020 година с свалянето на ставката на данък добавена стойност, ние предложихме и се прие от кабинета Борисов тогава минималния осигурителен праг в нашия бранш хотелиерство и ресторантьорство да бъде 800 лева. Тогава минималния осигурителен праг в страната беше 610 лева. Още не може да стигне 800 лева. Вие виждате каква борба с работодателските организации, синдикати. Ние от юни 2020 сме на 800 лева. Под 800 не може да бъде никой в нашия бранш. Господин Алибегов, така че само от тази разлика да кажа, също дойдоха огромни приходи в бюджета и реално загубата, която си... Ако въобще може да се каже, че има загуба от намалената ставка на ДДС, тя е минимална.
И въобще не пречи на бюджета и не е това, което ще обърне бюджета. Защото и така и това се тиражира в пространството. Да, обаче, господин Лебегов, хората ще си кажат, всички излизаме по улицата, виждаме какво се случва, кафетата са пълни, ресторантите са пълни. Защо изобщо им трябва тази мярка, след като явно има клиентела, има хора? Това наистина ли е така или не? Изключвам финансовата щета, която се нанесе от COVID върху фитнесите и заведенията. Това, което се вижда, да, заведенията са пустени. Най-вече, ако се разходите на Витушка в събота и неделя, сигурно няма да намерите и празно място в някакъв определен час. България не е Витушка. Има 5 големи фитнес вериги. Това не значи, че това са всички фитнеси. 50-те заведения на Витушка, на главната, на Пловдив, на главната и Варна, на главната, не е с всички 27 000 в нашия бранш. Да, четем за фалити в Благоевград сега и дори някаква идея за замразяване, зимата да не работи. 10 метра наляво от Витушка също има фалити. Има хора, които затварят, както казвате вие, зимата. Това може обаче да го направи някой, който е собственик на помещението. Ако тази ставка от 31 декември влезе в сила на 20%, това значи едно увеличение на цените, което потребителя не може да поеме. Какво увеличение? Има... Колко конкретно? Може трябва ли да се направи едно минимум 7-8% още увеличение. Увеличение на цените, да. Така, потребителя не може да го поеме това нещо. Съответно ще намалее работата в заведението. Фалити ще има ли? Съответно ние трябва да освободим хората, тъй като вече нямам нужда от толкова много хора, когато няма толкова клиенти. Това ще доведе със сигурност до фалити. Всички казват, че ни чака тежка зима. Сега на фона на тежка зима всички казват, партиите пак, няма да дигаме данъците. Не ги чувате през цялото. Няма да дигаме данъците. В бранша, господин Лебегов, сега до какво, ще се прехвърлят помощите от 22-23. В бранша до сега фалити след пандемията от COVID. Каква част от заведенията затвориха и фитнесите, да кажем? Над 25% са затворили в страната. Въпросът е не каква част са затвори, въпросът е каква част ще затворят. Защото ако по време на COVID имаше някакво разбиране от наемодатели, от банки, имаше помощи от държавата, то в момента няма абсолютно никаква дотация за бизнес, за нашия бранш и за фитнесите също. Предният кабинет редовен всъщност спря мярката 60/40, което не беше нужно да се спира, тъй като има страни, които ние писахме до Европейската комисия и те ни върнаха обратно, че по желание на нас, на държавата, разбира се, не на браншова организация, може да бъде удължена тази мярка с европари. Това не се случи. Помните, че в намалената ставка на ДДС за ресторантьорството имаше и вина и бира. Махнаха и това нещо в полза на хляба, което също няма абсолютно нищо общо едното с другото. Може да се намали ставката на хляба без да се пипипа тази. Популизъм мярка, няма значение. И се махнаха също така 300 евро на седалка за чуждите оператори, които да привличат клиенти в България за туризъм. Реално, последният кабинет махна горе-долу всичко, което беше като бенефит за бизнеса. И сега реално остана само тази мярка ДДС, която трябва да се изработиш. Това не са пари, които ще получиш от държавата даром. Ето тук е много важно да уточним каква роля изигра тази мярка за бизнес. Тази мярка изигра съществена роля. Значи тази мярка спаси сигурно повече от 50% от бранша. Казвали сме го многократно. Това беше навременна мярка. Ако помните, защото тогава и правителството беше обвинявано и ние, че искаме такова нещо по време на криза, всички европейски страни, въпреки това, че са с редуцирани ставки за нашия бранш, още веднъж ги намалиха на половина. Значи, който е бил на 9, стана 4,5 или на 5. Който е бил на 6, го намалиха на 3 в държавите. Просто за да осъзнавайки, че туризма е нещо, което трябва да бъде спасено. Защото наистина този бранш пострада, знаете, и от към полети, от към туристи. В 2019-та, примерно, на 60-70% от клиентелата в София, в центъра, бяха туристи. Сега е сигурно 25%. Сега с високите сметки, които предстоят най-вероятно за парно, за то, как ще се справяте? Тези сметки са много отдавна вече. Разчетите показват, че спрямо 2019-та имаме спад на приходите около 30%. Сега за големите градове говорим специално. Имаме спад на приходите около 30%, въпреки това, че спрямо 2019 сме дигнали цените, но мисля, че това е прага, който може да поемем в момента обществото като дигнане на цени. А от другата страна, разходите са нараснали близо 3 пъти. Значи 2 пъти и половина е нараснал сметката за ток след компенсация.
Много е важно да се каже, защото казват, нали имате компенсация. Да, има компенсация. И след тях е два пъти и половина по-висок смет. Но те казвате, не стигат компенсацията. И тук основният въпрос, господин Ерипегов. Това са суми, които не могат да бъдат включени в крайния продукт, защото финансовото положение на хората не предполага такива високи цени. Това е само, говорим само за тока. За газа, много наши колеги в цялата страна, в годините минаха на газ. Не говоря сега за центъра на София. В провинцията говорим и въобще в големите градове извън София. Минаха на газ, защото години наред това беше много по-евтино от ток. Тези хора за 6-7-8 месеца не получиха 1 лев компенсация. Ми повечето как виждате оцеляването на бизнеса? И така като ви слушам, господин Алибегов, вие сте готови, според мен, на протести, ако тази мярка не бъде продължена, защото казвате, че тя наистина много ви помага. Вие през кризата излязохте на протести. Да очакваме ли протести, ако стане 20% отново финален въпрос? Най-важното е да има диалог. Участваме в комисия по бюджет. Внесли сме писмо до всички партии. Работодателските организации в наша подкрепа са внесли писма до партиите. Комисиите по туризъм, комисията по спорт са внесли също до партиите писмо за това нещо. Ще ви видим на улицата, ако не се случи. Самите партии декларират, че не искат да има дигане на данъци, а няма да има друг избор. Няма да има друг избор, защото пак казвам, това е жизнено важно за двата сектора, за да оцелят. И възможно най-евтиният вариант, който държавата може да помогне на бизнеса. Добре, благодаря ни много за този разговор.